Господин Тодор! Моля, корема, корема е отново! Това е господин Ланди! Опа, а така! Това е как ради, да, пична се не е! Това е Баджоро! Това е Леле Дани, а как е Дани, извинява се! Това е Ада Тяло, Словакия! Не ги разбира много тия танци! Това е господин Ремо от Полша! Това е Боса на Карлаша! Яни! YouTube, Тамара! Това е Веси, рожденичката, това е Рали, опа, апка, да, опа, опа, точно така, браво. Хай си, аз горе, аз някак, мали, браво.